Владислав Горанов допринесе за съхраняването на финансовата стабилност. Той модернизира бюджетния процес, като увеличи отчетността и прозрачността. Като заместник-министър гарантира най-ниските данъци за хората. По време на първия мандат на ГЕРБ стартирахме проекти за подобряване водоснабдяването в почти всички общини на Софийска област за над 200 милиона лева. Решихме проблема с боклука на Правец, Ботевград и Етрополе. Открихме регионално депо за битови отпадъци. Реновирахме училищата и детските градини в областта и въведохме мерки за по-висока енергийна ефективност. Българският бизнес има нужда от предвидима бизнес среда. Ще работя за по-лесен достъп на малките общини до еврофондовете. Ще допринеса за утвърждаването на областта като център за зимен и спа туризъм. Имаме воля да се справим. Аз съм Владислав Горанов, кандидат за народен представител на ГЕРБ от София област. Купуването и продаването на гласове е престъпление.